събота сутрешните температури в населените места ще бъдат от 3-5 градуса по високите полета до 13-14 по крайбрежието на морето. Времето над страната ще се задържи предимно слънчево. Преди обяд краткотрайни мъгли и ниски облаци ще има по Черноморското ни крайбрежие и в Тракия. След обед временни заоблачавания ще има над планините. Максималните температури ще бъдат от 20 до 26 градуса. В неделя, както и в началото на следващата седмица, времето няма да претърпи съществена промяна. Ще остане предимно слънчево с обичайните за сезона сутрешни мъгли и ниски облаци. Главно в северна и източна България. Дневните температури ще достигат 18-25 градуса.